зрители на Музикално училище телевизия MUTV. Днес наш гост е Мирослав Иванов. Здравей! Благодаря, че прие нашата покана да ни гостуваш. Здрасти, благодаря много за поканата, много добре се чувствам. Ние сме Музикално училище телевизия и рок група. Как започна да се занимаваш с музика? Ние те проучихме, между прочим, да. До някъде. Ами, аз това съм го казвал много често. Майка ми е в основата на нещата, защото тя правеше така много големи партита вкъщи. Много приятели събираха с китари. И аз и брат ми бяхме пишлемета там, трети, четвърти клас. И един приятел на майка ми си забрави китарата. И я забрави за около 2-3 месеца за, за наше щастие. И така, с брат ми започнахме да се учим да свирим парчета на Скорпион, там на Maiden. Това на колко години беше? Еми да съм бил 3-4 клас. Колко години правя това? Десетина. Десетина, да, нещо такова. И брат ми спомня, че доста по-бързо напредваше от мене. Затова винаги съм казал, че най-хубавото нещо в моята кариера е, че брат ми се отказа да свири на китара в един момент. И остана китарата за теб. Точно така. И така, така започнах. После рок групи, същата така, същия пианист като вашите момчета. В училище, с училищните уредби, рок н рол и така. Така започна всичко. А после, защото четем, че се завършва и музикално училище. Да. Ами после, после вече се преместих. Аз съм от, Шумен, от Русе, живяхме в Шумен. После се преместихме в София и там в консерваторията вече се познах с така по-еродирани музиканти. Чух джаз музика, чух класика, вече така по сериозните стилове. Но рок-н-рола винаги си ми е в сърцето. Значи средата все пак оказва голямо влияние. О, да. Винаги оказва влияние. С каквито събереш, такъв ставаш в крайна сметка. А в консерваторията какво завърши? А там завърши в естрадния отдел китара. Китара в... То вече няма естраден или има още? Да ти кажа, честно ще излъжа, не знам дали. И аз не знам. На времето да имаш и естраден отдел в да, музикалната академия и класически. Класически естраден, като да, не знам защо обаче в естрадния пак се свиреше с класическа китара. Аз искам да си журя жиците с дисторжена, пък трябва да свира на изпити с класика, което не ми харесаше много, ама преминахме. Докато сме още на самото начало, как се започна, коя е била първата група и по-конкретно първия бун, който сте си купили и сте им послушали с кеф? Да, много добър въпрос, никога не мога да го забравя този албум. Това беше на Judas Priest, Defenders of the Faith. А, да. Това е 84-та година албум, който аз лично твърдя, че е върха в този хеви метал, който е 80-тарския хеви метал, да кажем. Когато още в китарите имаше средни частоти. И разбира се, въпрос, който идва веднага след това. Първият риф, който някога сте направили на слух, може би... Аха, да, чакай малко да се сетя, защото Smoke on the Water е ясно, че да, всеки го свири с палец, нали, за първи път, като го хване. Обаче първият риф, кой да е бил? Мисля, че беше на Скорпион с едно парче, но не се сещам как се казваше. Нещо такова беше. Как беше емоцията след като го научите това? Еми, велико усещане. Велико усещане това. Въобще първите неща, които съм открил на китара, бяха много... Все едно виждам заря, прямо като открих ре мажора, което е елементарен акорд, от три гъла, че хващаш. Аз направо си мислих, че съм написал болеро. И такъв... Си спомням, че отидох при един по-голям батко там във входа, който свиреше също на китара. И му викам, гледай сега, какво съм открил, страшно нещо. И такъв го свирам, той, а, открил си ре мажор. И аз тогава ми стана ясно, че не е кой знае какво е това откритие, нали. И
така. Какво беше усещането, когато сте свирили на първия гиг или те наречен първия концерт? Само искам преди това да помоля да си говорим на ти по-добре, да. Защото така на вие се чувствам като някакъв. А, да. А пък той е ремажор. А то е ремажор, да. Нали говорим за един ремажор. А по-късно открих, че мога да сложа и палец отгоре. Ама това е една друга вече тема. Първото участие. Първото участие. Чакай само да се да си помисля кое точно беше то. Защото бях в Шумен тогава, в младежкия дом. Групата се казваше DVX, което на латински означава вощ. Първия беше в младежкия дом, да. В младежкия дом и беше велико. Това е нещо, което както ре мажора е нещо, което не мога да забравя. Имаше много гафове, естествено. Примерно китарът, нали, влиза в едно камионче, в един дисторжен и този дисторжен не влиза в купе, а влиза в централното озвучаване директно. И звука, естествено, е такъв ужасен, много тъничък. И певецът постоянно се разхождаше и на всяко парче, поне по един път ми изкарваше жака от това камелче. И аз само свира, ухилен, гледам нагло, естествено, и няма звук. Звукът приключил. Почваме се гъзим там, кабели. Е, такива неща, ама беше весело. А вашето? Нашето първо беше пионерски дом. Да. И просто, то, да, тогава, то вече не се казва, не се казва пионерски дом, нещо друго се казва. Център са, няма значение. Ама какво свирихте? Имате ли ваши неща или кавъри някакви? Кавъри, основно, но работим плаващи неща. Това е много важно. Вече идва това велико акол в изречението. А освен с пръсто може и така, работим по нови. Кавъри си. Да. Не, първото беше, ние сме на 15 февруари миналата година създадохме групата. Тя как се казва? Хаштаг. Хаштаг. Много модерно. После първо. И какво? Хаштаг. Ами извикаха ни, ние бяхме в пролетната ваканция, даже на мен, като ме звъннаха, че трябва да свирим на великденските празници, нещо. Супер, какво? Да, и ние мъкнем. Не, почнахме да говорим за първото, нали? Първото. Пред публика. Първо пред публика. Какво беше усещането? Аз съм бях. Ние го имаме на видео. Е, това е добро. Това е музикалното училище на телевизия, защото моето аз го нямам, да. Само единствено помня как като свършихме, излизам и гледам как около 100 човека играят хоро пред зал. Да. Хоро? Значи в пионерския дом всъщност е ансамбъл Лифа Бълчев, който и аз съм част от него. Той е танцов ансамбъл? Не, той е оркестър, хор. Аха, и фулкор. Аха, да. Танцова формация. И разбира се, аз съм от оркестъра и от танцорите. Дълга история. И нали, тогава се наснимкнаха на това участие, обаче преди да играем ние хора, те свириха и аз съм ли чувал нещо китари с нали, някакъв саундчек. И аз казвам и гледам там, стана ми интересно, само бях чул за тях, когато имаше една статия във вестника. И въобще не бях мислил, че след точно 2 месеца ще вляза на свят. Е, супер. Yes. Готово. Интересно, че не помниш. Усещаш. Да, не ми стане интересно. Аз помня 40 години, пък да помниш тук от не знам си колко. Аз мога да ти го разкажа. Това е никога. Не, тогава се спомня, че имаше бежични микрофони, ползвахме и дойдоха други озвучители и стана проблем в частотите и заглъхваха. Това спомняш ли си? Да. Най-добре кабел, че чиста работа. Аз нещо друго да питам. Започнал си с рок групи в училище. Да. Като надявам се повече ученици да го правят. Дай Боже. Кой клас беше? Помниш? С първата група мисля, че направихме 5-ти клас. Ама то беше такова, аз искам съм китарист, другия вика, аре аз съм барабанист. Да. Третия малко по-хубавичък, аре ти си певец, е такова. По-сериозно? По-сериозно вече, ние по принцип обичахме да го правим това нещо и го правихме за удоволствие всеки ден. Всеки ден сме се събирали да свирим, даже в уса си го направихме сами от едни съчми в една чашка и като удариш
се чуваше така. И вече 6-7 клас отидохме в младежки дом и там ни дадоха една стаичка като тази. Да. Също някакъв наем беше, разбира се. И там почнахме да се занимаваме, нали, по-сериозно с барабани истински. Така, всеки ден правихме си авторски неща. А къде дойде тази идея за авторските? Еми то, ние въобще не сме и можели да свирим кавари. Авторските започнаха, защото ние не можем да изсвирим чуждо парче. Нямаме тази техника. Тази техника. И това е единственото, което можем да си съчиняваме наши неща, които бяха по-елементарни. Нали? Къде е ре-мажор, къде е нещо. Малко ла. С палеца. С палеца, който фанеш. И това беше. Въобще през цялото време започнахме с авторски неща, което сега май по-трудно се случва при младежите. То е някаква вътрешна потребност, която всеки я има според мен, просто трябва да отключи. Сега да ви тестваме паметта, като казахте авторска песен, предполагам, че тази песен има текст, за какво се разказва в този текст? А ти говориш за първата, нили? Да. За ваш първ. О, тук вече. Ами, чай да помисля, коя беше първата. Най-първата. Брат ми по принцип е такъв поет. Той пише текстове. Пише стихове. Даже сега ще издава стихосбирка. Светлин Иванов се казва. И първият текст беше негов. Но убиме, сега не мога да се сетя точно. Мисля, че за някакъв престъпник се разказваше, който се разхождал по улиците. Нали? Говорим за метал. Се разхождал по мрачни улици на български, разбира се. Кой ти знае там английски въобще? Да, да знаеш да съчиняваш. Да. Много е важно това. Да се прави авторска музика и въобще всякакво творчество. А след това, след като завърши, кой беше първият голям сблъсък с някоя по-известна група или първият голям солов проект? А ти говориш с чужда група или? Като цяло, нега след като се завършил какво... Говориш консерватория ли? Да. Аха. Ами тогава вече започна да се увлича по джаза и в София беше модерно да се канят, да започнат първите джаз фестивали. Кога бъде? 90-те. Осма нещо такова, да. Не е толкова, да. Да. Не, чак толкова. И коя беше първата? Мецо Форте идваха. О, Мецо Форте. Джонс Кофилд. Слушали ли сте ги Мецо Форте? Трябва да ги пусна да ги чуя. Също Стинг. Стинг беше 90 и някой. Те тогава в 90-те се изразиха много групи. Точно, да, защото за първи път се случваше въобще в България такова нещо. И имам чувство, че звучах като някакъв доайен вече. Това пък е наистина вярно, защото по време на комунизма нямаше такива гостувания. И Орая Хип само идваха в един момент. Аз си спомням от това време Супермакс. Аз не си спомням коя година е това. 80-те години имаше и предаване всяка неделя с Киворки в Керни. Да. Там беше нещо уникално, ясно. Курфа нещо, вау. Да. Обичайните за подозрение. Ами те си бяха група преди аз да отида. Аз съм последния човек, който се присъедини към тая група. С Еко, Сунджи, Ванка Талечев. Даже бяха записали албума Към с този Рай Води Фада и така ти известни парчета. И в един момент трябваше да тръгнат на турне. И Ванката ми се обади. Не ми се обади Ванката. Ванката ме е препоръчал, защото имаше един конкурс с една китара, която аз го спечелих тогава. И Стефчо ми се обади. А интересното в случая беше, че аз бях фен на тая група преди да ми звънат и така би се сбъдна една мечта наистина. Тогава бях един от модерните и си имах телефонен секретар. Което това беше мега газария. Нали, обажда се човек, когато си не си вкъщи, те остава съобщение. И аз това... Касетката, не? Или дигиталния? Да, с една малка касетка. А аз се прибирам и тогава имах една приятелка, Светлето, и тя века, Стефчо, Вълдобрев те търсиш. Аз към ти си нещо се шегуваш. Смея, тя века, не, пуска касетката и аз чувам с гласа на Стефчо. И това беше много хубав така момент.
Китаристите, знаем, че първите китари, които всеки на нашата възраст китарист имал по това време, била Кремона. Точно така. Вашата първа китара. И моята беше, първата електрическа беше Кремона, а първата акустична беше Орфей, която 87-ма бяхме на гости на едни приятели на майка ми в Русия, преди да падне комунизма, и там тя реши да ми купи китара. Купихме българска китара от Русия, което е много странно. Беше за износ, примерно. Значи е била по-добър качество. Както е гледано, не ми се било така. И после електрическата беше Кремона. Но до ден днешен си мисля, че тези Кремони са много добри, между другото. Аз съм имал много Fender Stratocaster-и, истински японски, американски, каквито и да са. Обаче наскоро се здобих с една Кремона стара и се заклевам, че звучи по-добре от всичките. Ако трябва да правя запис, ще предпочита нея. Сериозно, защото да. Сега, днеска тази сутрин гирах Кремона електрическа за 120 лева. Да, с 3 единични адаптери. Аз не бъря внимание, защото викам сега. По принцип са това с 3 единични. Да, защото имаше и два двойни Кремони. Те с 3 единични са много яки. Аз бих купил още една, ако човек да се продава. Но кофтото при тия китари, че грифа не е съвършен. Тя звучи готино, обаче примерно не е добре за да постигаш техника, не е добре за постановката. Малко са чапати, ако мога така да кажа. Хубава българска дума, чапат. Освен китарата, някакви други скрити таланти да имате? Мисля, че аз съм бога на спагетите. Абсолютно го заявявам с така, не знам как да кажа. Няма по-вкусни спагети от моите, аз поне не съм ял. Значи на следващото интервю с... С едно тези. Една печка и тега. Не. Завършил си училище, аз малко ще върна лентата на Заре. Помниш ли нещо от часовете по музика? Помня, разбира се. Помня как пеехме от едни учебници. Да, в четвърти клас установих, че музиката ми е любима предмет. Имахме един учител Димов, се казваше, той почина Бог да го прости, той свирише на акордеон. И така, малко по-сковално беше, защото все пак е социализъм. Предполагам, че вашите са доста по-интересни часове. Не знам, те ученици трябва да кажат, но мисълта ми е... Часовете по музика тогава, дали ти дадоха нещо повече? Или ти си беше решил да се занимаваш с музика? Какво се опитвам да ти кажа? Дали часовете по музика могат да възпламенят искра? Естествено, че могат. Аз имам един спомен, който никога няма да забравя, че нали, учителя ни дава една песен да пеем и всички пеем. Естествено, аз пеех най-вярно тогава. И след като свърши часа, една моя съученичка Мария, най-красивата ми съученичка, дойде при мене и каза: "Ти беше страхотно, моля те, изпей ми един куплет." И аз тогава усетих силата на таланта, как действа на отсрещния пол дори. И това просто няма как да не ти подейства позитивно.